От името на освещения Трир, на христолюбивото пастор на Пловдивска епархия, приветствам и от свое име, разбира се, искрено и вседушевно господин министър-председателя, който е дошъл в дворите на тази стародавна света обител, посветена на всебългарската закрилница света преподобна Параскева Петка Епивацка. Изказвам също така и своята и благодарността на верния Божий народ на Пловдивска епархия, благодарност към господин министър-председателя за проявеното от него високо и родолюбиво и християнско съзнание в подпомагане делото на Светата Родна Българска Православна Църква. Това, което сме поискали от него за съдействие с финансова помощ за Светата Молдавска обител, сме получили и с добра съвест вложили и оползотворили за възстановяването на този значим за църковния живот манастир. Уточнихме с господин министър-председателя и следващите стъпки, разбира се, ремонт на Пловдивската духовна семинария и академия, която се нуждае от спешен такъв, и продължаваме ремонта на сградите, на корпусите на Светата Молдавска обител, като за което се оговорихме да се направи проект архитектурен, конструктивен, който да бъде съгласуван с Министерство на културата, и поетапно да заявяваме необходимите средства на господин министър-председателя. Той ни увери, че каквото е възможно, ще съдейства в пълнота за довършването, ремонта в благолепие на Светата Молдавска обител, за което сме искрено благодарни. Какви средства ще трябва? Това от сега аз не мога да кажа.